Той беше уединен милионер с очи, които носеха повече грехове, отколкото обещания. Тя беше срамежлива чистачка, девствена и белязана от минало, което предпочиташе да скрие. Срещата им в онази стара къща постави начало на нещо забранено и необратимо. Ако обичаш любовни истории, изгледай до края, няма да съжаляваш. Абонирай се за канала и остави коментар откъде слушаш тази красива история. Продължаваме перявалви покрайнините на Велико Търново, където Балканът се издига като пазител на древни тайни. Съществува имение, което малцина смеят да споменават. Сградата, датираща от 18 век, се намира на уединен хълм, заобиколен от вековни евкалипти и упорита мъгла, която изглежда никога не се разсейва напълно. Имението Алмеида, както е известно на местните жители, демонстрира своята колониална архитектура с високи прозорци от матирано стъкло, балкони от талки и изоставена градина, където мраморни статуи наблюдават празнотата със слепи очи. Имотът принадлежи на Родриго Алмеида, 41 годишен мъж, чието богатство е изградено върху спекулации с недвижими имоти и наследство от традиционно търновско семейство. Висок с широки рамене и тъмна коса, винаги леко разрушена, Родриго носи аура на мистерия, която едновременно привлича и отблъсква. Сивите му очи, когато погледнат някого, сякаш проникват през слоеве лъжи и стигат до същността на хората. Откакто съпругата му Елена изчезва при неясни обстоятелства преди 7 години, той се превръща в мрачна, затворена фигура, виждана само от време на време на прозорците на имението или да се разхожда из градините по здрач. Спекулациите за случилото се с Елена никога не спират. Някои казват, че е заминала в чужбина, уморена от уединения живот в планината, други шепнат по-зловещи теории, включващи предателства, лудост и семейни тайни, които никога не бива да излизат наяве. Полицията разследва месеци наред, но нищо не е открито, освен загадъчни писма и оставени вещи. Сякаш Елена просто се е диспарила от имението една бурна нощ. Родриго никога не говори публично по въпроса. Ограничава се до наемането на адвокати, които предотвратяват всяко нахлуване в личния му живот и до все по-дълбокото впускане в безкрайните ремонти на имението. Тези ремонти са негова обсесия. Стени са събаряни и възстановявани. Стари дървени подове са сменяни, а след това връщани на мястото си. Той наема зидари, дърводелци и реставратори само за да ги уволни седмици по-късно, недоволен от резултата. Казва, че се стреми да възстанови оригиналната същност на сградата, но работещите там разбират, че той търси нещо повече. Има тихо отчаяние в жестовете му, когато оглежда всяка стая, всяка стена, всяка пукнатина. Сякаш вярва, че отговорите, които търси, са скрити в самата структура на имението. Имотът има тежка история. Построен от богат аристократ в разцвета на златния век на търговията, той преминава през няколко поколения от семейство Алмеида. Имало е моменти на слава с пишни празненства, привличащи търновския елит, но и мрачни периоди. Дете от семейството изчезва през 40-те години. Домакиня полудява през 60-те години. И винаги е имало съобщения за необясними присъствия, за врати, които се затварят сами, за шепот в празните коридори. Родриго израства в това имение, познава всяка една от архитектурните му тайни, но от изчезването на Елена насам чувства, че къщата крие нещо по-голямо, нещо, което той трябва да открие, за да се освободи, поддържа минимален екип от служители. Един стар и мълчалив пазач, който живее в прилежаща къща, готвачка, която идва 3 пъти седмично и оставя приготвени ястия, и сега, наскоро е наел чрез външна фирма екип за нощно почистване, който да се грижи за по-малко използваните крила на имението. Родриго предпочита така хора, които влизат и излизат без да задават въпроси, без да се опитват да завързват разговори или да създават връзки. Той живее заобиколен от тишина и точно така иска, но имало и камери, дискретни, инсталирани на стратегически места, те заснемали всяко движение вътре и извън имението. Родриго прекарвал часове в кабинета си на втория етаж, наблюдавайки записите. Казвал си, че е за сигурност, но истината била по-сложна. Той наблюдавал, защото трябвал да чувства, че все още контролира нещо. Контрол над пространството си, над това кой влиза, над това какво се случва между тези стени, които сякаш пулсирали с спомени. Една такава нощ на самотно наблюдение Родриго я видял за първи път. Било късно, почти полунощ, и той бил в кабинета си, преглеждайки стари планове на имението, когато решил да провери охранителните камери. Източното крило, обикновено празно, показвало движение. Малка, стройна фигура, облечена в проста работна униформа, влязла в полезрението. Била новата служителка от екипа за почистване Клара Мендес, била на 24 години, но нещо в стойката й я карало да изглежда едновременно по-млада и по-стара. Крехка, с кестенява коса, винаги прибрана на нисък кок, тя се движела из стаите с почти благоговейна деликатност. Не била красива в конвенционалния смисъл на думата. Чертите й били прости, обикновени, но имало меланхолия в тъмните й очи, която привличала вниманието.
Тя сякаш носела невидима тежест, сякаш всяка стъпка била правена срещу съпротива, която само тя усещала. Родриго увеличил изображението на камерата, наблюдавайки я как работи. Клара не почиствала механично като другите служители. Тя спирала пред предмети, докосвала ги внимателно, сякаш всяка мебел, всяка картина по стените, всяко замъглено огледало заслужавало нейното специално внимание. В един момент тя спряла пред напукано огледало в коридора. Стояла там, неподвижна, наблюдавайки собственото си фрагментирано отражение. Ръцете й се вдигнали бавно, докоснали напуканото стъкло, следвайки линиите на пукнатините, сякаш се опитвала да сглоби нещо счупено, имало нещо смущаващо и очарователно в тази сцена. Родриго се усетил, че се навежда по-близо до монитора, изучавайки всеки детайл от жестовете й. Начина, по който пръстите й се плъзгали по стъклото, тъгата, която излъчвала стойката й, начина, по който накрая се отдръпнала от огледалото, сякаш се е отказала да намери това, което търси в отражението. Клара продължила работата си, премествайки се в дневната на източното крило. Там големи прозорци гледали към градината, където мраморните статуи оставали във вечните си пози. Тя се приближила до прозорците, погледнала навън. Статуите били всички женски фигури, някои с завързани очи, други с ръце, покриващи лицата си, сякаш искали да се скрият от нещо. Клара ги наблюдавала дълги минути и Родриго забелязал, че тя плаче. Тихи сълзи се стичали по лицето й, докато съзерцавала тези каменни фигури. Той почувствал странна прободна болка в гърдите си. Не било съжаление, не точно. Било признание. Разпознал в нея нещо, което имал и в себе си, дълбока болка без име, търсене на нещо, което може би никога не може да бъде намерено. Години наред, откакто Елена изчезнала, Родриго се бил затворил емоционално. Не позволявал нищо и никой да докосне тази част от него, която оставала замръзнала във времето, привързана към последната нощ, в която видял съпругата си, но наблюдаването на това непознато момиче, плачещо самотно в празното му имение, събудило нещо, което той мислял, че е умряло. През следващите нощи Родриго се улавял да чака часовете. Когато Клара идвала на работа, тя винаги идвала сама, влизала през задната врата, изследвала рутината си на почистване в източното крило, никога не се опитвала да изследва други части на имението. Ограничавала се до стаите, които й били определени, работела мълчаливо и си тръгвала преди зазоряване. Но имало нещо в движенията и в начина, по който взаимодействала с пространството, което подсказвало запознатост. Сякаш не е било за първи път да е там, сякаш познавала тези коридори от някакъв друг живот. Родриго започнал да проучва за нея, открил, че Клара Мендес е пристигнала в Велико Търново преди няколко месеца, идвайки от малък провинциален град. Работела за фирмата за нощно почистване само от няколко седмици. Преди това е вършила спорадична работа, нищо, което да показва дълбоки корени някъде. Изглеждала като някой в преход, някой, който не си позволява да остане. Нямала активни социални мрежи, не се появявала в регистри извън основните работни документи, била почти призрак. Но Родриго бил педантичен. Продължил да разследва, използвайки контактите и ресурсите си. Открил, че Клара е израснала в строго протестантско селище, дъщеря на шивачка и баща, който си е тръгнал, когато тя е била дете. Учила е до гимназията, след което е работила, за да помага на майка си. Сега била във Велико Търново, очевидно опитвайки се да събере пари за курс по психология, който все още не била започнала. Била обикновена история без големи особености. С изключение на един детайл, който Родриго открил чрез стар контакт в региона, където Клара е израснала. Майката на Клара, Ирина Мендес, е работила като домашна прислужница в различни къщи през живота си. И сред тези къщи десетилетия назад е било имението Алмеида. Ирина е била бавачка там за кратък период, грижайки се за по-малката сестра на Родриго, Беатрис, която умира като дете при обстоятелства, които семейството никога не е обсъждало открито. Връзката била там нежна, но реална. Клара не била в имението случайно. Тя имала връзка с това място, връзка, която преминавала през поколения. Родриго усети тръпка да пробягва по гръбнака му при това откритие. Защо Клара беше приела тази работа? Знаеше ли кой е той? Знаеше ли за историята на майка си с семейство Алмеида? Или беше просто жестоко съвпадение на съдбата? Той се нуждаеше от отговори, но нещо му пречеше да я конфронтира директно. Може би беше любопитство. Може би беше страхът да не счупи това крехко очарование, което започваше да се оформя всеки път, когато я наблюдаваше през камерите, и тогава дойде нощта на бурята. Беше петък и небето беше натежало през целия ден. Родриго беше в кабинета си, заобиколен от стари семейни документи, когато първите гръмотевици отекнаха през планините. Дъждът започна внезапно и бурно, както често се случваше във Велико Търново. И тогава, точно в полунощ, всички светлини в имението угаснаха.
Аварийният генератор трябваше да се включи автоматично, но не проработи. Родриго остана в пълна тъмнина, само звукът на бурята изпълваше тишината. Той познаваше всеки сантиметър. От това имение не се нуждаеше от светлина, за да се движи, но нещо го задържа неподвижен в кабинета му. Чакаше нея, Клара била в източното крило, когато токът спрял. Родриго си представил каква оплаха сигурно е преживяла сама в тези обширни и тъмни коридори, взел фенерче и започнал да слиза по стълбите, движейки се през къщата към крилото, където тя работела. Сърцето му биело по странен начин, предвиждайки срещата, която знаел, че е неизбежна. Тогава чул стъпките. Леки, колебливи, изкачващи се по главното стълбище. Клара идвала към него, вероятно търсейки помощ или опитвайки се да намери изход. Родриго спрял по средата на коридора на втория етаж, фенерчето угасено в ръката му. Чакал в полумрака, слушайки как стъпките се приближават. И тогава тя се появила на върха на стълбите, малък силует на фона на случайните проблясъци на мълниите, които влизали през прозорците. «Господин Алмеида», каза тя, а гласът й беше тих, леко треперещ. Гласът й имаше уникално качество, почти музикално, натоварен с плахост, която изглеждаше вкоренена в години на мълчание. «Извинете, че ви безпокоя. Токът спря и не успях да изляза през задната врата. Заключването е електронно». Родриго включи фенерчето и слабата светлина освети лицето на Клара. Косата й беше леко разрушена от бързането, тъмните й очи широко отворени, ръцете й стискаха кърпата за почистване, която носеше. Имаше страх там, но и нещо повече. Решителност. Сякаш е репетирала този момент, сякаш е чакала възможност да говори с него. «Не е нужно да се извиняваш», отговори Родриго, гласът му по-дрезгав, отколкото възнамеряваше. «Генераторът сигурно е отказал. Ще сляза и ще се опитам да го поправя. Можеш да изчакаш във всекидневната, ако искаш». «Предпочитам да дойда с вас», каза Клара бързо. «Ако не е неудобно, не обичам да съм сама в тъмното». Имало нещо в молбата й, което звучеше по-малко като страх и повече като умишлено решение. Родриго кимна и те започнаха да вървят заедно по тъмните коридори. Фенерчето проектираше издължени сенки по стените. Звукът на дъжда, блъскащ по прозорците, създаваше някакъв хипнотичен ритъм. Никой от тях не говореше, но присъствието им един на друг беше осезаемо, натоварено с електричество, което нямаше нищо общо с бурята навън. Стигнаха до мазето, където се намираше генераторът. Родриго подаде фенерчето на Клара да го държи, докато той преглеждаше оборудването. Тя стоеше там, осветявайки работата му, и той усещаше погледа и върху себе си. Не бяха очи на обикновена служителка, наблюдаваща своя шеф, бяха очи, които изучаваха, които оценяваха, които търсеха нещо конкретно. «Вие живеете сам тук», каза Клара внезапно, нарушавайки тишината. «Имението е толкова голямо, не трябва да е лесно». Родриго спря работата си. «Свикнал съм», отговори без да я поглежда. «Самотата е избор или последица?» промърмори Клара толкова тихо, че Родриго почти не я чу. Той се обърна, за да я погледне. «Какво каза?» Клара издържа погледа му и в този момент, под трептящата светлина на фенерчето в тъмното мазе, Родриго видя нещо в очите и чу, което го накара да осъзнае, че това момиче знае повече, отколкото изглежда. «Много повече, нищо, господине. Извинете». Беше неволно, но и двамата знаеха, че не е било неволно. Било е фино предизвикателство, тест. И нещо се беше променило между тях в този миг. Генераторът отново заработи с силен шум, светлините в имението примигнаха и се върнаха. Магията на този момент беше прекъсната от връщането на електричеството, но нещо беше започнало. Нещо, което никой от двамата вече не можеше да игнорира. Глава дните, които последваха онази бурна нощ, бяха белязани от фина, но неоспорима промяна в динамиката на имението. Клара продължаваше да пристига точно всяка вечер за смените си за почистване, винаги дискретна, винаги мълчалива, но сега имаше взаимно съзнание между нея и Родриго. Той вече не се нуждаеше от камерите, за да знае къде е тя. Усещаше присъствието й в коридорите, сякаш тя излъчваше особена енергия, която преминаваше през стените на имението. Родриго започна да се появява на места, които преди избягваше. Слизаше в библиотеката на източното крило, когато знаеше, че Клара ще подрежда книгите. Минаваше през галерията с портрети на втория етаж точно в часовете, когато тя почистваше картините. Не говореха много, разменяха кратки поздрави, коментари за времето или за някой детайл от имението, но погледите траеха по-дълго, отколкото трябваше. Тишината между думите беше натоварена с неизречени неща. Клара от своя страна започна да работи по-бавно. Прекарваше минути повече във всяка стая, пренареждайки предмети, които не се нуждаеха от пренареждане, почиствайки вече чисти повърхности, сякаш търсеше причини да остане, да удължи нощите си в това имение, което я привличаше по начини, които самата тя не можеше напълно да разбере. Имаше нещо хипнотично в това място,
В сенките, които танцуваха по стените, в ехото от стъпки в празните коридори, в магнетичното присъствие на Родриго. Той беше различен от всеки мъж, когото Клара беше познавала. Не само по разликата във възрастта или социалната класа, но и по начина, по който съществуваше в пространството. Родриго се движеше с тиха власт, сякаш имението беше продължение на самия него. Сивите му очи имаха дълбочина, която плашеше и очароваше. Когато поглеждаше Клара, тя чувстваше, сякаш той може да види през нея, да достигне до тайните, които тя пазеше толкова внимателно, и в същото време осъзнаваше, че той също крие цели светове за този контролиран поглед. Една вечер, 2 седмици след срещата в мазето, Клара била в музикалната стая на имението. Било голямо помещение с роял, покрит с бяла кърпа и стени, тапицирани с тъмно кадифе. По лавицата имало стари снимки в сребърни рамки. Клара се приближила, изучавайки лицата, запечатани във времето, разпознала Родриго на някой от тях по-млад с усмивка, която вече не използвал, до него руса жена с класическа красота. Елена, помислила си Клара, изчезналата съпруга. Тя беше красива, че каза глас зад Клара, карайки я да подскочи. Родриго стоеше на входа на стаята, облегнат на касата на вратата, наблюдавайки я. Клара не беше забелязала пристигането му. «Извинете, господине, не биваше да пипам личните ви вещи», каза Клара бързо, отстъпвайки назад надя, «не се извинявай». Родриго влезе в стаята, приближавайки се до нея, спря до Клара, взе рамката със снимка, която тя беше разглеждала. Беше сватбена снимка. Елена носеше проста дантелена рокля, Родриго беше в тъмен костюм и двамата се усмихваха на камерата със щастие, което изглеждаше искрено. «Тя беше много красива», повтори той, но в гласа му имаше дистанция, сякаш говореше за някой, когото никога не е познавал наистина. Ни какво се случи с нея? Попита Клара преди да успее да се спре. Въпросът излезе като шепот, но в тишината на музикалната стая прозвуча като вик. Родриго върна рамката на лавицата. Не отговори веднага. Отиде до пианото, свали бялата кърпа, която го покриваше. Ръцете му се плъзнаха по клавишите без да ги натиска, сякаш четеше невидима нотна партитура. Тя си тръгна, каза най-накрая, или избра да изчезне. «Никога няма да знам със сигурност. Не, вие я потърсихте ли?» «Те търсих години наред. Наех детективи, обиколих градове, следвах всяка следа, но Елена се превърна в призрак. И тогава осъзнах, че може би тя не иска да бъде намерена. Че може би изчезването й е било нейния начин да ми каже нещо, което не исках да чуя, когато тя беше тук. И какво щеше да е това?» Родриго най-накрая погледна Клара и очите му бяха натоварени с древна болка. А че не я виждах, че бях по-влюбен в това имение, в стените и тайните му, отколкото в нея. Елена често казваше, че я третирам като още една мебел в тази къща, красива, но декоративна, без собствен глас. Клара усети как нещо се сви в гърдите й, разпознаваше тази болка. Разпознаваше вината, която Родриго носеше, и повече от това разпознаваше самотата, която и двамата споделяха, всеки затворен в собствените си невидими затвори. Може би тя просто е имала нужда да бъде видяна, каза Клара тихо. Наистина, не като отражение на очакванията на другите, а като това, което наистина е била. Родриго я погледна с нова интензивност. «А те, Клара, каква си наистина? Защо си тук?» Въпросът увисна във въздуха между тях. Клара можеше да излъже, можеше да даде прост, сигурен отговор, но нещо в този момент, в уязвимостта, която Родриго беше показал, я накара да иска да бъде честна. Не напълно честна, още не, но малко по-близо до истината. «Аз търся нещо», призна тя. «Нещо, което съм загубила отдавна. Или може би нещо, което никога не съм имала. Не мога да обясня добре. Знам само, че когато влязох в това имение за първи път, почувствах, че се връщам у дома. И това няма смисъл, защото никога преди не съм била тук». Тя спря, след което добави необходимата лъжа. Поне не, доколкото си спомням. Родриго я изучава дълго време. Клара издържа погледа му, въпреки че сърцето й биеше бясно. Той знаеше, че тя крие нещо. Тя можеше да го види между редовете на погледа му, но той избра да не я притиска. Може би защото той също имаше свои собствени тайни. «Паметта може да е коварна», каза Родриго най-накрая. «Това имение пази много истории. Някои са истински, други са просто ехо от това, в което искаме да вярваме, че се е случило». Той се отдалечи от пианото, започна да върви към вратата, но спря преди да излезе, обърна се към Клара още веднъж. «Ако намериш това, което търсиш тук, кажи ми. Може би и аз ще намеря това, което търся». И тогава той излезе, оставяйки Клара сама в музикалната стая, сърцето й все още ускорено, ръцете й леко треперещи. Тя огледа стаята, портретите, пианото, прозорците, които гледаха към тъмната градина. Всеки предмет в тази къща сякаш пулсираше със собствен живот, носейки фрагменти от истории, които тя трябваше да открие. През следващите нощи срещите между Клара и Родриго станаха по-чести и по-умишлени. Той започна да се появява с 2 чаши вино, предлагайки една на нея по време на почивка.
Тя започна да задава въпроси за историята на имението, а той отговаряше с подробности, които разкриваха не само знания, но и дълбока връзка с всеки камък, всяка греда, всяка стая на тази древна постройка. Родриго разказа за аристократа, построил имението през 18 век, за легендарните партита, които се случвали в салоните, за тайните любови и предателствата, на които тези стени бяха свидетели. Говореше за детството си на това място, тичайки по коридорите с сестра си Беатрис, изследвайки забранените мазета, измисляйки истории за призраци, обитаващи източната кула. Гласът му омекваше, когато споменаваше Беатрис и Клара осъзна, че загубата на сестра му е рана, която никога не се е излекувала напълно. И каква беше тя? Попита Клара една вечер. Сестра ви. Родриго се усмихна истинска и тъжна усмивка. Тя беше като слънчев лъч. Винаги се смееше, винаги тичаше. Имаше фантастично въображение. Виждаше магия във всичко. Казваше, че имението е живо, че и говори. Родителите ми мислеха, че е детска работа, но аз и вярвах. Можех да видя как тя се свързва с това място по начин, по който никой друг не можеше. И какво се случи с нея? Изражението на Родриго леко се затвори, разболя се. Беше много бързо, треска, която лекарите не можаха да контролират. Тя беше само на 7 години. Той спря, поглеждайки виното в чашата си. След като Беатрис си отиде, имението се промени. Или може би аз се промених, никога повече не успях да видя магията, която тя виждаше. Виждах само сенки. Клара усети как сълзи парят в очите и шеги. Искаше да каже истината в този момент. Искаше да каже, че майка й е била бавачка на Беатрис, че е имала истории за това момиче, което той толкова много обичаше. Но нещо я спираше. Страх, може би. Или усещането, че ако разкрие това сега, ще загуби шанса да открие цялата истина, която беше скрита в това имение. Мисля, че магията е все още тук, каза Клара тихо. Просто е нужен някой, който знае как да погледне. Родриго я погледна и в очите му имаше нещо ново. Надежда, може би. Или желание. И ти знаеш как да погледнеш? Клара, уча се. Тази нощ, когато Клара си тръгна, Родриго остана буден в кабинета си до зазоряване. Не можеше да избие Клара от главата си. Имаше нещо в нея, което го интригуваше дълбоко. Не беше само физическо привличане, въпреки че и то съществуваше, пулсирайки под повърхността на всяко взаимодействие. Беше нещо по-сложно. Клара имаше древна душа, сякаш е живяла много животи преди този. И в същото време имаше невинност в нея, уязвимост, която събуждаше в него защитен инстинкт, който не беше чувствал от години. Той се върна към записите от камерите, гледайки моментите, когато тя си мислеше, че е сама. Видя я да спира пред портрета на Беатрис в коридора на втория етаж, докосвайки рамката с нежност. Видя я в градината по време на почивка, седнала на каменната пейка до статуите, пишеща в малък бележник, който винаги носеше. Видя я да плаче тихо в стаята за гости, която беше на Беатрис, коленичила на пода, сякаш се молеше. Родриго знаеше, че трябва да я конфронтира. Трябваше да поиска обяснения за тези странни поведения. Но нещо го спираше. Може би беше любопитство докъде ще стигне това. Или може би дълбоко в себе си той не искаше да развали очарованието на тази опасна игра, която бяха започнали. Игра, в която и двамата се преструваха, че не знаят, че другият крие тайни. Беше четвъртък, 3 седмици след първата среща в мазето, когато нещо се промени окончателно. Клара беше в библиотеката, подреждайки стари книги на една от най-високите етажерки. Нуждаеше се от стълба, за да достигне горните рафтове. Беше съсредоточена в работата си, когато усети присъствие зад себе си. Родриго беше там, държеше стълбата, за да се увери, че тя няма да падне. Простият жест беше ненужен. Стълбата беше стабилна, но той беше там, толкова близо, че Клара можеше да усети топлината на тялото му, дори без да го докосва. Ръцете му бяха здраво върху стъпалата на стълбата, точно под краката й. Ако тя слезеше, телата им неизбежно щяха да се докоснат. Клара приключи с поставянето на последната книга на рафта. Дишането й беше по-ускорено, отколкото трябваше да бъде. Знаеше, че трябва да слезе, но краката й сякаш бяха залепени за стъпалото. Усещаше погледа на Родриго върху себе си, изучаващ всеки сантиметър от тялото й по начин, който я караше да се чувства гола, въпреки че беше напълно облечена. Оти си внимателна с книгите, каза Родриго, гласът му потих, подрезгав, отнасяш се към всяка като към ценност. Книгите са ценни, отговори Клара, собственият й глас леко трепереше. Те са портали към други светове, други животи. Тя най-накрая започна да слиза по стълбата бавно, много бавно. Понякога желаем да живеем други животи, защото нашият собствен боли твърде много. Когато тя достигна най-долното стъпало, телата им най-накрая се докоснаха. Гърбът на Клара се докосна до гърдите на Родриго. Тя можеше да усети дъха му по врата си.
Ръцете му все още държаха стълбата, но сега я обграждаха, създавайки някакъв вид доброволен затвор. А ако можехме да избираме, прошепна Родриго съвсем близо до ухото Ичио, кой живот би избрала да живееш? Клара затвори очи, позволявайки си да почувства този момент. Живот, в който не се страхувах, отговори тя шепнешком. Живот, в който можех да бъда свободна. От какво се страхуваш, Клара? Тя се обърна бавно, все още заклещена между него и стълбата. Лицата им бяха на сантиметри едно от друго. От себе си, призна тя. От това, което бих могла да искам, от това, което бих могла да стана, ако си позволя. Родриго вдигна една от ръцете си, отстранявайки кичур коса, който се беше измъкнал от кока на Клара. Пръстите му докоснаха лицето и тя усети тръпка да пробягва по цялото й тяло. Може би трябва да спреш да се страхуваш, каза той. Може би трябва да си позволиш да чувстваш. А вие, господин Алмеида, вие си позволявате ли да чувствате? От години не. Той продължи да гали лицето и врата и с нежност, която контрастираше с очевидното напрежение в тялото му, но ти ме караш да искам. Ти ми напомняш, че все още съм жив. Моментът се проточи, натоварен с възможности. Клара знаеше, че ако остане там още една секунда, нещо необратимо щеше да се случи. И все още не беше готова. Все още имаше много неща, които трябваше да открие преди да се отдаде напълно. Тя се отдръпна леко. Трябва да продължа да работя, каза, гласът и леко потрепна. Смяната почти свърши. Родриго отстъпи, давайки й място. В очите му имаше разочарование, но и разбиране. Разбира се. Той тръгна към вратата, но преди да излезе се обърна още веднъж. Клара, дядя, да, господине, не спри да ме наричаш господин. Казвам се Родриго, тя кимна, неспособна да изрече думи. Той излезе и Клара се облегна на стълбата, краката й трепереха. От нея и няколко минути, за да се съвземе и да продължи работата си. Но ръцете й все още трепереха, а сърцето й все още биеше бясно и тя знаеше, че нещо фундаментално се е променило между тях. Линията, която разделяше работодател и служителка, която ги държеше в сигурни и определени позиции, беше премината и нямаше връщане назад. Глава 3 дните, които последваха срещата в библиотеката, бяха белязани от деликатен танц между сближаване и дистанция. Клара и Родриго се движеха из имението като планети в орбити, които неизбежно ги караха да се пресичат, но винаги с изчислена предпазливост, за да не се сблъскат отново с онази интензивност, която и двамата знаеха, че е опасна. Клара продължаваше нощната си работа, но сега напрежението беше осезаемо във всеки коридор, във всяка стая, където пътищата им се срещаха. Родриго започна да й оставя неща, малки подаръци, които не бяха точно подаръци, а мълчаливи съобщения, книга с поезия на масата в трапезарията, където тя правеше почивките си, още топла чаша чай, чакаща до аранжимент от цветя от градината, вълнено одеяло на стола, където тя обикновено седеше да почива. Клара никога не благодареше вербално, но приемаше тези жестове. И това беше достатъчен отговор. Една вечер Клара намери стар ключ върху бележника си. Нямаше бележка, никакво обяснение, само ключът, тежък и орнаментиран, с бронзови детайли, които показваха възрастта му. Клара го взе, усещайки студения метал в дланта си, и инстинктивно разбра, че Родриго й дава достъп до нещо важно. Въпросът беше до какво по време на почивката си Клара реши да проучи. Започна да пробва ключа на вратите, които винаги намираше заключени в имението. Повечето не пасваха. Но, когато стигна до третия етаж, част от къщата, която рядко посещаваше, намери врата в края на тесен коридор. Ключът се плъзна идеално в ключалката. Стаята от другата страна беше ателие, големи прозорци позволяваха на лунната светлина да влиза, осветявайки стативи с незавършени платна, изсъхнали сакси из боя, изоставени четки. Стените бяха покрити с картини, всички портрети на жени. Но не бяха какви да е жени. Клара разпозна Елена в няколко от тях под различни ъгли с различни изражения. Но имаше и други жени от различни епохи и различни възрасти, всички с една обща черта, дълбок и тъжен поглед, сякаш носеха някаква невидима тежест. Клара вървеше бавно из ателието, изучавайки всяка картина. Родриго имаше талант. Маските бяха уверени, цветовете живи дори в меланхоличните теми. Но имаше нещо смущаващо в тази колекция. Всички тези жени изглеждаха затворени, хванати в рамките, гледайки навън, сякаш молеха да бъдат освободени. В най-отдалечения ъгъл на ателието, покрит с тъмна кърпа, имаше статив с по-голямо платно. Клара се поколеба, но любопитството й беше по-силно. Тя внимателно свали кърпата и затъй дъх. Незавършената картина беше тя. Родриго беше нарисувал Клара си, изображението я показваше в профил, гледаща през прозорец, с разпусната коса, падаща по раменете и цьо, съзерцателно изражение на лицето й. Беше тя, но и не беше. Родриго беше уловил нещо в нейната същност, което тя самата не знаеше, че притежава. Тиха сила, меланхолична красота, дълбочина, която надхвърляше повърхността. Тя се видя през неговите очи и това, което видя, я плашеше и очароваше едновременно. Я знаех, че ще дойдеш. Гласът на Родриго отекна зад нея.
Клара се обърна бързо, сърцето й бясно биеше. Той стоеше на входа на ателието, облегнат на касата на вратата, наблюдавайки я с неразгадаемо изражение. Когато ти дадох ключа, знаех, че няма да устоиш. Защо ме доведе тук? Попита Клара, гласът й по-твърд, отколкото се чувстваше. Какво искаш от мен? Родриго влезе в ателието, приближавайки се бавно. Искам да те разбера, искам да знам защо. Когато те гледам, чувствам, че гледам нещо познато и напълно непознато едновременно. Той спря до нея и двамата сега гледаха незавършената картина. Ти ме очароваш, Клара, и аз не си позволявам да бъда очарован от нищо от години. Аз не съм една от вашите картини, Родриго. Аз не съм нещо, което да бъде уловено и окачено на стена. Знам. Той най-накрая я погледна и очите му бяха сурови и уязвими. Но трябва да се опитам да разбера. Всички тези жени, не той посочи картините по стените, бяха опити да разбера нещо, което съм загубил. Нещо, което винаги се изплъзва. Елена казваше, че никога не я виждах наистина. Че рисувах тази, която исках да бъде, а не тази, която наистина беше. И тя беше права. Не тогава защо да ме рисувате? Защото с теб е различно. Родриго леко докосна ръба на платното. Когато те рисувам, не се опитвам да създам идеализирана версия. Опитвам се да уловя мистерията, която си, противоречието, оплашеното момиче и силната жена, съществуващи в едно и също тяло, невинността и мъдростта, крехкостта и решителността. Клара усети как сълзи парят в очите й чаи. Никой никога не беше говорил за нея по този начин. През целия си живот тя беше невидима или когато беше видяна, винаги беше през призмата на чуждите очаквания, послушната дъщеря, дискретната служителка, младата жена без бъдеще. Но Родриго я виждаше наистина и това я ужасяваше. Вие не ме познавате, каза тя, но гласът й потрепна. Не знаете нищо за мен. Тогава ми кажи, Родриго се обърна напълно към нея, вниманието му пълно, абсолютно. Кажи ми коя си, откъде идваш, защо наистина си тук? Той направи крачка по-близо. Знам, че не е съвпадение, Клара. Знам, че имаш връзка с това имение. С моето семейство. Сърцето на Клара блъскаше в ребрата и чило. Това беше моментът, можеше да каже истината. Но нещо я спираше, страх може би. Или желанието да запази мистерията още малко, защото щом истината бъде разкрита, всичко щеше да се промени. Майка ми работеше тук, каза тя най-накрая, позволявайки си да даде фрагмент от истината. Преди много години тя беше бавачка. На Беатрис, довърши Родриго, и това не беше въпрос. Той знаеше. Клара осъзна, че той вероятно винаги е знаел. Да, Клара усети как сълзите най-накрая потекоха. Майка ми разказваше истории за нея, за това колко ярка, пълна със живот е била, за това как се е разболяла и как всички са били съкрушени, за това как имението се е променило, след като тя си е отишла. Майка ти никога не говори с мен, след като се случи това. Родриго изглеждаше, че преживява стари спомени. Тя просто си тръгна един ден без Богом. Родителите ми я уволниха, мисля. Или тя сама поиска да си тръгне. Никога не разбрах със сигурност. По онова време бях само на 10 години. Бях толкова изгубен в собствената си болка, че не забелязвах, че и други хора страдат. Тя страдаше много. Клара избърса сълзите си. Носеше тази вина години наред. Мислеше, че е трябвало да забележи, че Беатрис е болна по-рано. Че е трябвало да настоява да извикат лекар по-скоро. Никога не си прости. Не беше нейна вина. Гласът на Родриго беше натоварен с емоция. Беше един от онези случаи, при които нищо не можеше да се направи по различен начин. Беатрис имаше състояние, което никой не знаеше. Лекарите казаха по-късно, но това не помогна. Нищо не помогна. Майка ми ме накара да обещая едно нещо преди да дойда в Велико Търново, каза Клара бавно. Тя ме накара да обещая, че ще дойда до това имение, че ще видя с очите си дали сте добре, дали сте успели да продължите напред. Тя никога не ви забрави. Онова 10-годишно момче, което остана безутешно, когато сестра му си отиде. Родриго я погледна с нова интензивност. Значи си дошла заради нея, не заради теб. Клара се поколеба. Дойдох и за двете. Заради майка ми и защото имаше нещо в мен, което трябваше да види това място. Трябваше да разбера. Тя си пое дълбоко дъх. Майка ми разказа и други неща. За мистериите на това имение. За хората, които изчезнаха. За вашата съпруга, за Елена. Родриго затвори очи за кратко. Какво знае майка ти за Елена? Тя знае, че сте били нещастни. Че Елена се е чувствала затворена тук и че в града се носят слухове за това какво наистина се е случило онази нощ. Позволи ми да позная, мислят, че съм и направил нещо. Че съм я наранил, че съм я скрил в някое тайно мазе на това имение. Клара не отговори, но мълчанието й беше достатъчен отговор. Родриго отстъпи назад, прокарвайки ръце през косата си в жест на разочарование. Аз обичах Елена по моя несъвършен, егоистичен начин, но я обичах. Когато тя изчезна, част от мен умря с нея, не буквално, но емоционално. Спрях да живея, прекарах години просто съществувайки, търсейки отговори, които никога не дойдоха.
Той погледна отново Клара. Мислиш ли, че съм способен да нараня някого? Не, му отговори Клара без колебание. Не знам защо, но не. Има тъмнина във вас, Родриго. Мога да я видя. Но това не е видът тъмнина, която унищожава другите. Това е видът, който унищожава самия себе си. Родриго се засмя горчиво. Проницателно. Много проницателно за някой толкова млад, трябваше да порасна бързо. Клара се приближи до него сега, обръщайки ролите. Израснах на място, където нямаше място да бъдеш дете. Където всичко беше грях, където всяко желание беше вина, научих се да чета хората, защото това беше единствения начин да оцелея, и когато ви погледна, виждам някой, който се наказва за престъпления, които не е извършил. А ти? Каза Родриго тихо. Това, което виждам, когато те гледам, е някой, който бяга от себе си, който толкова се страхува да живее, че предпочита да се крие зад задължения и обещания, дадени на други хора. Истината в думите на Родриго удари Клара като юмрук. Тя затрепери и преди да успее да се овладее, започна да плаче наистина. Не нежният, издържан плач, който си беше позволявала преди, а дълбоки ридания, които идваха от място, което беше заключила от години. Цялата тежест, която носеше, всички несбъднати очаквания, всички потиснати желания, всичко излезе наяве в този момент в ателието. Родриго я дръпна в прегръдките си без колебание. Тя се съпротиви за секунда, но след това се предаде, потъвайки в прегръдката, оставяйки го да я държи, докато плачеше. Той я държеше здраво с една ръка на гърба й, а с другата галеше косата й, мърморейки нежни думи, които тя едва разбираше през риданията. Когато Клара най-накрая се успокои, останаха прегърнати дълги минути. Тя можеше да чуе сърцето на Родриго да бие до ухото и можеше да усети топлината на тялото му, което я обгръщаше. За първи път се чувстваше сигурна в прегръдките на мъж. За първи път докосване не беше натоварено с очаквания или осъждане. «Извинете», промълви тя до гърдите му. «Не трябваше. Не се извинявай». Родриго я отдръпна леко, достатъчно, за да погледне лицето й. Използва палците си, за да избърше сълзите, които все още се стичаха. «Трябва да спреш да се извиняваш, че чувстваш, че съществуваш. Че си човек. Не знам как», призна Клара. «Не знам как да спра да се страхувам. Тогава се научи». Родриго хвана лицето й с ръце, принуждавайки я да поддържа зрителен контакт. «Научи се от мен, аз също се уча. Уча се да живея отново чрез теб. Това е голяма отговорност», каза Клара, но сега на устните й имаше лека усмивка. «Тогава да я разделим. Аз ще те науча да чувстваш без страх. Ти ще ме научиш да живея без вина». Беше невъзможен пакт, сключен в ателие, пълно с призраци от миналото, но и двамата го запечатаха с поглед. Нещо фундаментално се беше променило между тях тази нощ. Маските бяха паднали, защитите бяха свалени. И въпреки, че все още имаше неразкрити тайни, сега имаше сурова честност във връзката им, която не съществуваше преди. Родриго най-накрая пусна лицето на Клара, но хвана ръката й. «Ела, искам да ти покажа нещо». Той я поведе извън ателието, по тъмните коридори на третия етаж, докато стигнаха до врата, която тя никога преди не беше забелязвала. Беше малка, почти скрита зад стар гоблен. Родриго я отвори, разкривайки тясно стълбище, което водеше нагоре. Изкачвайки това стълбище, те стигнаха до най-високата точка на имението, кула, която предлагаше панорамна гледка към околните планини. Беше малко, кръгло пространство, с прозорци във всички посоки и само няколко прости мебели, стар фотюел и малка лавица с книги. «Това беше любимото място на Беатрис», каза Родриго. Гласът му тих в нощната тишина. Тя идваше тук, за да гледа звездите. Казваше, че от тук може да говори с Бога по-добре, отколкото в която и да е църква. Той се приближи до един от прозорците, гледайки отдалечените светлини на града. След като тя си отиде, спрях да идвам тук. Не можех. Но тази нощ исках да споделя това с теб. Клара се присъедини към него на прозореца. Гледката беше спираща дъха. Светлините на Велико Търново блестяха в долината, звездите светеха ярко в чистото небе, а планините се простираха в тъмни силуети срещу хоризонта. «Красиво е», прошепна тя. Тя би казала, че е магическо. Родриго се усмихна, сладка тъга в изражението му. И беше права. Тук има магия, просто трябва да сме готови да я видим. Те стояха там, рамо до рамо, гледайки звездите, ръцете им леко се докосваха. Не говориха повече тази нощ. Не им и трябваше. Тишината между тях беше натоварена, с разбиране, с приемане, с връзка, която надхвърляше думите. И когато Клара най-накрая слезе от тази кула, върна се да довърши смяната си и след това си тръгна, носеше със себе си усещането, че е преминала невидима граница, нямаше връщане към човека, който беше преди да срещне Родриго Алмейда. И за първи път в живота си това не я плашеше.
Напротив, едновременно я ужасяваше и я освобождаваше. Глава 4 следващите седмици донесоха фина, но дълбока трансформация в динамиката между Клара и Родриго. Имението, което преди беше просто работно място за нея и златен затвор за него, се превърна в споделено пространство, където и двамата можеха да бъдат по-автентични версии на себе си. Клара започна да идва по-рано за смените си, а Родриго започна да си позволява да бъде по-присъстващ, по-малко скрит в кабинета си или в обсесивните си ремонти. Те си изградиха ритуали. Всяка вечер около 11 часа се срещаха в кухнята за чай. Родриго приготвяше билкова отвара, която събираше от градината, а Клара носеше бисквити, които правеше през деня в малкото часове, когато не беше в имението или не спеше, сядаха на старата масивна дървена маса и си говореха за всичко и нищо. За книги, които са чели, за музика, която ги е белязала, за мечти, които са имали и никога не са преследвали. Клара откри, че Родриго има сухо и интелигентно чувство за хумор, скрито под слоеве меланхолия. Той я караше да се смее с иронични наблюдения за елита на Велико Търново, за архитектите, които се опитваха да го убедят да модернизира имението, за туристите, които понякога се губеха и се озоваваха в имота му, мислейки, че е музей. Родриго откри, че Клара има тиха мъдрост, резултат от години наблюдение на света, без да бъде виждана. Нейните анализи за хората, за човешкото поведение, за мотивите, които ръководеха действията на хората, бяха точни и дълбоки, но имаше и моменти на тишина. Удобни тишини, в които просто бяха един за друг, без нужда да запълват пространството с думи. Родриго рисуваше, докато Клара четеше в близък футюел, тя подреждаше библиотеката, докато той свиреше на пиано. Не им се налагаше да правят едни и същи неща. Простото присъствие на другия беше достатъчно. По време на една от тези тихи нощи докосването между тях се разви. Клара беше в всекидневната, сгъвайки няколко кърпи за почистване, когато Родриго се приближи отзад. Не каза нищо. Просто стоеше там, достатъчно близо, за да усети тя присъствието му. Клара спря задачата си, сърцето й ускори, но тя не се обърна. Винаги носиш косата си вързана, каза Родриго тихо. Защо? Защото е практично. Клара запази гласа си стабилен, въпреки че ръцете й леко трепереха. Защото пречи, когато е пусната. Мога ли? Попита той и Клара разбра точно какво иска разрешение да направи. Тя кимна, неспособна да говори. Пръстите на Родриго намериха фибите, които държаха кока на Клара. Една по една той ги отстрани внимателно, оставяйки ги на масата. Когато последната фиба беше махната, косата й падна на вълни по раменете и прях, достигайки до средата на гърба. Родриго прокара ръце през кичурите, нежно изследвайки текстурата. Тежестта, движението гямо красиво е, промълви той. Трябва да я носиш така по-често. Клара затвори очи, позволявайки си да усети това интимно докосване. Никой никога не беше докосвал косата й по този начин. Майка й обикновено я дърпаше, когато я решеше нетърпеливо. И имаше ужасния спомен за далечен братовчет на семейна среща преди години, който се опита да я хване агресивно, преди тя да успее да избяга. Но това докосването на Родриго беше напълно различно. Беше благоговейно, оценяващо, деликатно. Харесва ли ти, когато ти докосвам косата? Попита Родриго, устата му сега близо до ухото на Клара. Не беше невинен въпрос, беше тест. Изследване на границите между тях, да, призна Клара шепнешком. За първи път ми харесва. Родриго продължи да гали косата и още няколко минути, след което нежно я дръпна настрани, излагайки врата на Клара. Тя усети топлия му дъх по кожата си и всяко влакно на тялото й беше нащрек, чакащо, предвиждащо, но той не я целуна, просто остана там, на прага, доказвайки си, че има контрол. Трябва да спра, каза той най-накрая, гласът му дрезгав от усилие. Ако не спра сега, няма да мога да се контролирам. А ако аз не искам да спирате, каза Клара, преди да успее да помисли по-добре, думите излязоха в порив на смелост, която не знаеше, че притежава. Родриго рязко се отдръпна, сякаш беше изгорен. Клара се обърна, за да го погледне и видя вътрешната борба, отразена в очите му. Желание срещу отговорност, воля срещу разум. Ти не знаеш какво говориш, каза той, гласът му напрегнат. Ти си млада, невинна. Не бива да говориш такива неща на мъж като мен, мъж като вас, повтори Клара, правейки крачка към него. И какъв мъж сте вие, Родриго? Чудовище? Хищник? Това ли мислите за себе си? Мисля, че съм някой, който вече е причинил много вреда. Някой, който не знае как да обича здравословно. Някой, който поглъща хората около себе си. Тогава оставете мен да реша. Клара беше пред него сега, гледайки го директно в очите. Спрете да се опитвате да ме предпазвате от вас. Аз не съм дете. Знам какво правя, не знаеш ли? Гласът на Родриго беше почти обвинителен. Наистина ли знаеш, Клара? Защото аз не знам какво правя, не знам дали това е реално или просто се държа за нещо, което ме кара да се чувствам жив отново. Не знам дали те искам, защото си ти или защото ми напомняш за това,
което съм загубил. Думите му трябваше да наранят Клара, но вместо това тя видя бруталната честност в тях. Видя мъж, толкова уплашен, колкото и тя, толкова изгубен, толкова отчаян за връзка. Тогава разберете, каза тя тихо. Разберете с мен. Не е нужно да имате всички отговори сега, просто трябва да сте готови да търсите. Родриго я изучава дълго време. След това с движение, което изненада и двамата, той дръпна Клара в прегръдките си и я целуна. Не беше нежна или колеблива целувка, беше спешна, натоварена с седмици натрупано напрежение, с потиснати желания, с незадоволени нужди. Клара усети как краката й се подкосяват, но ръцете на Родриго я държаха здраво, притискайки я към тялото му с сила, която граничеше с отчаяние. Когато най-накрая се разделиха и двамата бяха без дъх, Родриго опря чело на нейното, очите му затворени, дишането му неритмично. Това беше грешка, каза той, но не звучеше убедително. Беше, съгласи се Клара, но се усмихваше. Тогава да го повторим. И го направиха. Точно там, във всекидневната, заобиколени от призраците на миналото и несбъднатите обещания на бъдещето, те си позволиха. Родриго целуна всеки сантиметър от лицето на Клара, сякаш запаметяваше чертите й. Клара изследва тялото му с колебливи, но любопитни ръце, откривайки твърдостта на мускулите под ленените ризи, текстурата на белезите му, топлината на кожата му не стигнаха много по-далеч тази нощ. Клара все още не беше готова да направи последната стъпка, а Родриго, въпреки цялото си желание, уважи нейните граници. Те останаха прегърнати на дивана, докато първите лъчи на сутрешната светлина не започнаха да се появяват на хоризонта. Клара трябваше да си тръгне скоро, но никой от двамата не искаше да наруши този момент. «Остани», каза Родриго внезапно. «Не е нужно да си тръгваш всяка сутрин. Остани тука. Живей с мен». Клара се отдръпна малко, за да го погледне. «Не мога». «Още не. Хората ще говорят, ще си измислят истории. И аз се нуждая от моето пространство. Нуждая се от място, което да е само мое. Тогава поне ми позволи да те откарам до вкъщи». Родриго погали лицето й. «Не ми харесва идеята да се връщаш сама в тъмното с автобус. Оцеляла съм цял живот. Без да ме защитаваш». Клара се усмихна нежно. «Ще продължа да оцелявам». Но Родриго не се отказа. През следващите седмици той стана по-защитнически. Винаги се уверяваше, че Клара е яла добре. Започна да й оставя пари, за да си хваща такси вместо автобус, дори предложи да плати курса и по психология, но Клара категорично отказа. «Не искам вашата благотворителност», да каза тя твърдо. «Искам да изградя живота си със собствените си ръце. Не е благотворителност. Това е инвестиция в някого, в когото вярвам». Въпреки това, Клара беше непреклонна. «Трябва да го направя сама. Трябва да докажа на себе си, че мога». Родриго разбра, това беше същият вид упоритост, която го движеше в собствените му търсения. Така че той уважи, но продължи да намира малки начини да се грижи за нея. Уверяваше се, че смените й са удобни. Инсталира нагреватели в крилата, където тя работеше. Оставяше книги, които смяташе, че ще й харесат. Малки жестове, които казваха това, което той все още не можеше да изрази с думи. Той се влюбваше. Клара също се влюбваше. Но нейната любов беше натоварена с вина. Защото колкото по-близо ставаше до Родриго, толкова по-трудно беше да запази тайните си. И имаше една тайна, която тя знаеше, че скоро трябва да разкрие. Тайна, която щеше да промени всичко между тях. Една вечер, седмица след първата целувка, Клара беше в мазето на имението, зона, която рядко се изискваше за почистване, но която тя беше започнала да изследва сама. Имаше нещо в това подземно пространство, което я привличаше. Там основите на имението бяха най-видими, където историята на постройката беше буквално гравирана в камък. Тя преглеждаше стара стена, когато забеляза нещо странно. Един от камъните изглеждаше разхлабен, Клара го бутна и за нейна изненада камъкът се премести. Зад него имаше кухо пространство. С ускорено сърце Клара извади камъка напълно, разкривайки тайно отделение. Вътре имаше ръждясала метална кутия. Клара я взе с треперещи ръце и я отвори внимателно. Вътре имаше писма. Десетки от тях. Някои бяха стари, датиращи от десетилетия назад, други бяха по-скорошни. Клара започна да чете и с всяко писмо започна да се оформя по-сложна картина на историята на имението. Имаше писма от жени, които са работили там или са живели там или са минали оттам по някакъв начин. Всички те говореха за имението по почти мистичен начин, сякаш мястото имаше собствена сила. Някои писма бяха любовни, страстни декларации към мъже от семейство Алмеида. Други бяха от отчаяние, молби за помощ, които очевидно никога не са били отговорени, и тогава Клара намери писмо, което смрази кръвта и тъй. Беше от нейната Леля. Полусестрата, която никога не беше познавала, дъщеря на баща и Пиеро, и от друга жена. Писмото беше адресирано до някой, наречен просто Риджида. Клара четеше със сълзи в очите. Писмото говореше за невъзможна любов, за обещания, дадени и нарушени, за надежди за различен живот, които никога не се сбъднаха.
И завършваше с изречение, което разби сърцето на Клара: тръгвам си, защото вече няма нищо за мен тук, но знай, че винаги съм обичала това имение. Не заради стените или историята, а защото тук си позволих да мечтая. Дори и само за момент. Датата на писмото беше преди 15 години. И подписът, Клара видя с тръпка, беше Марина Мендес. Нейната леля, която беше изчезнала безследно, когато беше на 20 години. Винаги се смяташе, че е избягала с някой приятел, но тук беше доказателството за връзка с имението Алмеида, която никой в семейството не знаеше. Клара продължи да преглежда писмата и намери още от Елена, изчезналата съпруга на Родриго. Тези бяха най-скорошните и най-смущаващите. Елена пишеше за самотата си в имението, за това как се чувства като още една от статуите в градината, наблюдавана, но никога наистина видяна. Тя пишеше за любовта си към Родриго, но и за това как тази любов бавно я убива. Едно писмо особено привлече вниманието на Клара. В него Елена пишеше: на има проклятие в това имение, не свръхестествено проклятие, а човешко проклятие, проклятието на мъжете, които обичат места повече от хора, проклятието на жените, които се губят, опитвайки се да бъдат обичани. Родриго ме обича по свой начин, но неговият начин не е достатъчен. Не го обвинявам. Той е продукт на това място, както и аз станах негов затворник. Единственият начин да се спасим е да си тръгнем, и аз ще си тръгна. Не за да умра, а за да живея. Клара затвори кутията, усещайки тежестта на това знание върху раменете си. Трябваше да разкаже на Родриго за това, което беше открила, но знаеше, че това ще означава да разкрие всичко. Да разкрие защо наистина е там. Да разкрие, че семейството й е преплетено с мистериите на имението по начини, които той не си е представил. И се страхуваше, че като разкрие всичко, ще загуби това, което бяха започнали да изграждат заедно. Глава 5. Клара прибра кутията с писма в наетата си стая, скрита под матрака, където никой нямаше да я намери. В продължение на 3 дни тя носеше тази тежест сама, борейки се вътрешно какво да прави. Всеки път, когато виждаше Родриго, всеки път, когато той я докосваше или се усмихваше, тя чувстваше как вината расте като сянка между тях. Но страхът да го загуби беше по-голям от смелостта да каже истината. Накрая Родриго беше този, който повдигна въпроса. Една петъчна вечер той я чакаше в музикалната стая с сериозно изражение. Клара веднага разбра, че нещо се е променило. Той държеше няколко листа хартия и когато тя се приближи, разпозна собствения си почерк. Беше нейният дневник, бележникът, който винаги носеше, където пишеше най-съкровените си мисли. Същият, който беше сигурна, че е оставила заключен в шкафчето си на работа. Прочетохте ли го? Каза Клара, и това не беше въпрос. Гласът й беше спокоен, но вътрешно тя изпитваше вихър от емоции. Нарушение, гняв и странно облегчение. Прочетох го. Родриго не се опита да се извини. Намерих го в шкафчето вчера. Беше отворено. И преди да попиташ, да, знаех, че е твоят дневник. И да, прочетох го въпреки това. С думите му бяха сурови, но очите му показваха конфликт. Трябваше да знам, Клара. Трябваше да разбера защо наистина си тук. Нямахте право. Клара усети как сълзи парят в очите й, но отказа да ги пусне. Това беше мое, беше лично. Както и писмата, които ти намери, бяха лични. Родриго постави дневника върху пианото. Да, Клара, знам за писмата. Знам, че си намерила тайното отделение. Знам, че си чела кореспонденция, която не беше адресирана до теб. Тогава ми кажи, кой от нас двамата наруши нечие лично пространство пръв? Клара затвори очи, вдишвайки дълбоко. Той беше прав. Тя беше преминала граница, четейки тези писма, разследвайки имението без разрешение. Но имаше разлика. Тя търсеше отговори. Той търсеше контрол. Исках да ви кажа, каза Клара най-накрая. За писмата. За всичко, но се страхувах. От какво се страхуваше? От мен ли? Родриго направи крачка към нея. Страхуваше се, че ще те нараня, че ще направя с теб това, което според тези писма съм направил с всички други жени в живота си. Не. Клара отвори очи, гледайки го. Страхувах се, че ще ме изгоните. Страхувах се, че като научите цялата истина, ще осъзнаете, че това между нас е изградено върху лъжи и че тогава всичко ще се срути. Тогава ми кажи сега, Родриго скръсти ръце, кажи ми цялата истина, не фрагменте, не полуистини. Всичко. Клара си пое дълбоко дъх. Това беше моментът, от който се беше страхувала и който беше желала едновременно. Много добре. Тя седна в един от футьойлите, а Родриго остана прав, наблюдавайки я. Майка ми беше бавачка на сестра ви Беатрис. Това вече го знаете. Това, което не знаете, е, че майка ми е била свидетел на неща в това имение, които са я преследвали до края на живота й. Видяла е страданието на Беатрис в последните й дни. Видяла е как семейството ви се е разпаднало. И е носила вината, че не е могла да направи повече. Не продължавай. Години по-късно, леля ми Марина, полусестра, която никога не съм познавала, дойде да работи тук. Тя имаше връзка с някой от тази къща, някой с инициал Р. Клара наблюдаваше реакцията на Родриго, но той остана невъзмутим. Тя изчезна безследно,
Семейството ми винаги е смятало, че е избягала, но писмата, които намерих, предполагат, че е имала дълбока връзка с това място и че заминаването й не е било толкова просто, колкото са искали да изглежда. Родриго най-накрая се премести, сядайки на отсрещния футюел. Марина Мендес, спомням си я, смутна. Беше млада, работеше в градините, имаше талант с растенията. Баща ми я нае по препоръка на някого, но тя остана само няколко месеца. Тя беше влюбена, каза Клара тихо, от писмата. Тя беше дълбоко влюбена в някой, който не можеше да й отвърне на чувствата по начина, по който тя се нуждаеше, но не бях аз. Ако това намекваш, Родриго прозвуча отбранително. Бях какво на 25 години тогава и вече бях женен за Елена, знам. Клара се наведе напред. Не ви обвинявам в нищо, Родриго. Просто свързвам фактите. Моето семейство има история с това имение, която надхвърля очевидното, и когато майка ми ме помоли да дойда тук, за да видя дали сте добре, аз имах свои собствени причини да приема. Исках да разбера защо жените от моето семейство бяха привлечени от това място. Исках да разбера какво има тук, което ги е погълнало. И разбра ли? Отчасти. Клара се поколеба, след което реши да стигне до край. В това имение има енергия. Нещо, което привлича хора, които търсят нещо. Изкупление, може би, или просто място, където могат да бъдат видени. Писмата, които прочетох, всички те говорят за това. За това как това място ги е накарало да се чувстват по-малко самотни. За това как мъжете от това семейство, включително и вие, имат начин да гледат на хората, който ги кара да се чувстват специални, уникални. Мислиш ли, че те манипулирам? Родриго прозвуча наранен. Че всичко това е било начин да те задържа тук? Не. Клара стана, приближавайки се до него. Мисля, че сте искрен. Но също така мисля, че не осъзнавате силата, която имате над хората. Вие ме виждате, Родриго. Наистина, и за някой като мен, който е прекарал целия си живот, бидейки невидим, това е опияняващо. Пристрастяващо. Тя спря пред него, но се страхувам, че точно както Елена, както Марина, както всички останали, ще се изгубя, опитвайки се да бъда достойна за този поглед. Елена не си тръгна, защото я гледах твърде много. Родриго хвана ръцете на Клара. Тя си тръгна, защото спрях да я гледам, защото се обсебих от това имение и забравих, че тя се нуждаеше от повече от просто възхищение. Нуждаеше се да бъде позната, да участва, да изгради нещо заедно с мен, а не просто да гледа отстрани, докато аз изграждах своя свят. А другите, жените от писмата, какво се случи с тях? Някои си тръгнаха, други намериха пътя си. Родриго въздъхна. Аз не съм злодеят в тези истории, Клара. Но не съм и героят. Аз съм просто мъж, който е прекарал много време, живеейки в собствените си стени, буквално и метафорично. Елена остави писмо. Клара седна на подлакътника на футюйла му. Тя каза, че я обичате, но че тази любов не е достатъчна. Че се нуждае да бъде свободна, за да бъде себе си. Знам. Родриго прокара ръка през косата си. Намерих това писмо месеци след като тя си тръгна. Беше в нашата спалня, скрито в книга, която знаех, че рано или късно ще прочета. Беше като да получа удар с нож, защото тя беше права. Обичах я като скъпоценен предмет, не като човек със собствени желания и мечти. Опитахте ли да я намерите? Опитах, похарчих цяло състояние. Наех най-добрите детективи. Следвах всяка следа. Но Елена беше умна. Ако искаше да изчезне, тя щеше да изчезне. И в крайна сметка спрях да търся. Не защото се отказах, а защото осъзнах, че продължаването на търсенето е просто още една форма на контрол. Дори далеч, аз все още се опитвах да диктувам какво прави тя с живота си. Все още ли я обичате? Обичам, спомена за нея. Родриго погледна Клара. Обичам тази, която си представях, че е. Но истината е, че никога не я познавах наистина. И това е нещо, което трябва да нося. Той стисна ръцете на Клара. Но с теб е различно. С теб се опитвам да направя нещата по различен начин. Опитвам се да видя коя си наистина, а не коя искам да бъдеш. Как можете да сте сигурни? Как знаете, че не повтаряте същите модели? Не мога да съм сигурен, но съм готов да опитам. Готов съм да греша, да се уча, да израствам. Родриго дръпна Клара в скута си, държейки я внимателно. За първи път от години съм готов да рискувам. Клара се сгуши до гърдите му, слушайки ударите на сърцето му, а аз готова съм да се доверя. Дори знаейки, че мога да се нараня, дори знаейки, че може би това няма да има щастлив край. Или може би ще има. Родриго целуна челото й. Може би сме правилните хора в правилния момент. Може би можем да разбием този модел заедно. Те останаха така дълги минути, просто се държаха един за друг и тогава Клара вдигна лице и го целуна. Беше целувка, различна от предишните, по-дълбока, по-уязвима, натоварена с всички истини, които бяха споделили. Родриго отговори със същата интензивност. Ръцете му изследваха извивките на Клара с благоговение, което я караше да се чувства ценна. Когато най-накрая се разделиха, Клара знаеше какво иска. Искам да остана тази нощ, каза тя, гласът и твърд, въпреки нервността.
Искам да остана с теб. Наистина, Родриго я изучава, търсейки признаци на колебание. Сигурна ли си? Не е нужно да ми доказваш нищо. Мога да чакам колкото е необходимо. Не става дума за доказване на нищо. Клара погали лицето му. Става дума за избор, за решение, че искам това, че искам теб. Въпреки всички рискове, въпреки всички несигурности, искам да преживея това. Родриго стана, носейки я на ръце, сякаш тя не тежеше нищо. Заведе я нагоре по стълбите, през коридорите, които Клара вече познаваше толкова добре, до спалнята му. Беше просторно помещение, доминирано от старо легло с балдахин, с прозорци, които гледаха към планините. Пълната луна осветяваше стаята с сребриста светлина, която правеше всичко приказно. Той я постави внимателно на земята. Клара трепереше не от страх, а от предвкусване. Родриго забеляза. Ще вървим бавно, обеща той. Когато пожелаеш да спреш, ще спрем. Разбрано? Клара кимна. И тогава с леко треперещи ръце започна да се съблича. Родриго я наблюдаваше, очите му тъмни от желание, но и от нещо повече. Абажания. Сякаш беше свидетел на нещо свещено. Когато Клара остана само побелил, той се приближи. Ръцете му се плъзгаха по раменете и ръцете й. Талията й, красива си, прошепна той. Толкова красива. И толкова силна. По-силна, отколкото си представяш. Клара дръпна ризата му, разкривайки гърдите му. Там имаше белези, следи от изживян живот. Тя ги докосна един по един, сякаш четеше историята му през кожата. Родриго затвори очи, позволявайки си да бъде изследван, да бъде познат. Последва танц на открития. Клара за първи път изпита удоволствие без вина, докосване без осъждане, отдаване без страх. Родриго от своя страна се научи да обича с присъствие, да дава, без да очаква контрол в замяна, да получава без да взима. Те се движеха заедно в ритъм, който беше само техен, създавайки език, който не се нуждаеше от думи. Когато най-накрая се съединиха, Клара усети как нещо вътре в нея се разбива и се възстановява едновременно. Не беше просто физически акт. Беше трансформация. Тя престана да бъде оплашеното момиче, което влезе в имението преди месеци и се превърна в жена, която избираше своя собствен път. А Родриго, обичайки я с тази нова уязвимост, престана да бъде мъжът, затворен в своите обсесии, и се превърна в някой способен да присъства, да обича без да притежава. След това, легнали заедно под старите чершафи, Клара рисуваше невидими шарки по гърдите на Родриго. «Мислиш ли, че повтаряме грешки от миналото?» попита тя тихо. «Или създаваме нещо ново?» «Мисля, че правим и двете.» Родриго я целуна по челото. «Носим миналото си със себе си, но също така имаме шанс да правим различни избори. Да се учим от грешките на тези, които са дошли преди нас. Писмата, които намерих.» Клара се облегна на лъкътя си, за да го погледне. Последното говореше за разбиване на проклятието. «Вярвате ли в това, че има проклятие в това имение?» «Вярвам, че има модели.» Родриго помисли внимателно преди да отговори. «Модели на поведение, които се повтарят през поколенията. Мъжете от моето семейство винаги са обичали това място повече от хората в него и жените, които са се замесвали с нас, винаги са плащали цената за това, но проклятието изглежда подсказва нещо извън нашия контрол. И аз не вярвам в това. Вярвам, че имаме избор. Тогава да изберем различно.» «Да.» Родриго я дръпна обратно в прегръдките си. «Да изберем да присъстваме. Да изберем да общуваме. Да изберем да не позволим на това имение да стане по-важно от нас.» Клара затвори очи, позволявайки си да почувства сигурността на тази прегръдка. Но, дълбоко в съзнанието й, един малък глас шепнеше, че изборите не винаги са достатъчни. Че понякога, колкото и да се обичаш, колкото и да се опитваш да направиш нещата по различен начин, някои модели са по-силни от индивидуалната воля, и тя се чудеше, докато потъваше в сън в прегръдките на Родриго, дали наистина ще имат сили да разбият цикъла, или са обречени да станат просто още една тъжна история по стените на това древно имение. Глава 6. Месеците, които последваха онази преобразяваща нощ, бяха най-щастливите, които Клара някога беше преживявала. Тя официално се премести в имението вече не като служителка, а като спътница на Родриго. Заедно те започнаха да вдъхват нов живот на това пространство, което толкова дълго беше само мавзолей на спомени. Боядисаха стени, отвориха прозорци, които бяха затворени от десетилетия, засадиха цветя в изоставената градина. Клара най-накрая се записа за курс по психология, използвайки собствените си спестявания. Родриго предложи финансова помощ, но тя учтиво отказа, обяснявайки, че трябва да направи това сама. Той разбра и подкрепи решението й. Сутрин Клара учеше в библиотеката на имението, заобиколена от стари книги и меката светлина, която влизаше през прозорците. Следобед посещаваше лекции, а вечер тя и Родриго се срещаха, за да вечерят, да разговарят, просто да бъдат заедно. Родриго също се промени. Продаде част от бизнеса си, делегира отговорност и позволи си да има свободно време.
Започна отново да рисува, но сега платната му показваха живи пейзажи, весели портрети и сцени от живота вместо меланхолия. Ателието му се превърна от пространство на обсесия в място на истинско творчество. И винаги във всяка картина имаше някаква следа от Клара. Детайл в рокля, извивка на усмивка, дълбочина на поглед. Ирина, майката на Клара, най-накрая беше поканена да посети имението. Беше момент, който и Клара и Родриго очакваха с нервност. Ирина пристигна в неделя след обед, дребна и нервна жена, която Клара разпозна като състарена отвъд своите 55 години. Тя вървеше из имението с колебливи стъпки, докосвайки стените, сякаш поздравяваше стари приятели. Когато Родриго се представи, Ирина започна да плаче тихо. Толкова си пораснал, каза тя, гласът ти прегракнал. Последния път, когато те видях, беше просто момче, съсипано от загубата на сестра си. Сега си мъж. И според това, което Клара ми казва, добър мъж, Родриго прегърна Ирина нежно. Съжалявам за всичко, което се случи тогава. За начина, по който семейството ми се отнесе с теб след това. Не заслужаваше да бъдеш отхвърлена по този начин. Не беше твоя вина. Ирина избърса сълзите си. Всяко семейство се справя с болката по свой начин. Твоето семейство се нуждаеше от изкупителна жертва и аз бях там, но не тая злоба. Беатрис беше светлина в живота ми, макар и за кратко. И съм благодарна, че се грижих за нея. Тримата прекараха след обеда в разговори, споделяйки спомени, запълвайки пропуски в истории, които оставаха непълни. Ирина разказа за последните дни на Беатрис, за това как момичето говорело насън, за това как изглеждало спокойно дори и в болестта. Родриго от своя страна сподели спомени от детството със сестра си, истории, които караха Ирина да се смее и да плаче едновременно. Когато Ирина беше на път да си тръгне, дръпна Клара настрани. Сигурна ли си в това? Попита тя, гласът и тих. В този живот с него, в това имение, не се ли страхуваш, че повтаряш грешките от миналото? Страхувам се, да. Клара беше честна. Но също така имам надежда. Родриго е различен от мъжа, който беше, и аз съм различна от жените, които бяха преди мен. Ние изграждаме нещо свое, не повтаряме чужди модели. Леля ти, Марина. Ирина се поколеба. Знаеш ли, че тя е била тук? Знам. Клара хвана ръцете на майка си. Чета писмата й. Знам, че е обичала някого тук. Знам, че си е тръгнала с разбито сърце. Тя никога не се възстанови напълно. Ирина изглеждаше, че носи стара тежест. Омъжи се, години по-късно имаше деца, но винаги имаше тъга в нея. Сякаш беше оставила част от себе си на това място. Тя въздъхна. Обещай ме, Клара. Обещай, че ако това място започне да те поглъща, ще си тръгнеш. Дори да боли, дори да го обичаш, ще спасиш себе си. Обещавам, майко. Клара прегърна Ирина. Но също така обещавам да се опитам да успея. Обещавам да се боря за това, преди да се откажа. След като Ирина си тръгна, Клара и Родриго останаха в градината, наблюдавайки как залезът отцветява планините в златисти и пурпурни нюанси. Майка ти много те обича, каза Родриго, държейки ръката на Клара. Страхува се да не те загуби. Всяка майка се страхува. Клара облегна глава на рамото му, но тя също разбира, че трябва да живея собствения си живот. Да правя собствените си грешки. Да намеря собственото си щастие. Ти щастлива ли си тук? Попита Родриго внезапно. Наистина ли? Не просто се преструваш, защото не искаш да ме нараниш. Аз съм. Клара се обърна, за да го погледне. За първи път в живота си чувствам, че принадлежа някъде. Не само на имението, но и на себе си. Ти ми помогна да намеря това, Родриго. Помогна ми да видя, че мога да бъда силна и уязвима едновременно. Че мога да се страхувам и все пак да продължа напред. Ти направи същото за мен. Родриго погали лицето й. Преди теб аз просто съществувах. Сега живея, беше вярно. Но животът, както Клара научаваше, не се състоеше само от щастливи моменти. Имаше и предизвикателства, конфликти, моменти, в които призраците от миналото настояваха да се върнат, и тези моменти бяха на път да дойдат. Всичко започна с едно писмо. Пристигна във вторник сутрин, адресирано до Родриго без подател. Вътре имаше само стара снимка и един ред текст. Трябва да поговорим за това, което наистина се случи. Снимката показваше Родриго и Елена на сватбата им, но някой беше нарисувал червен кръг около фигура на заден план. Жена с тъмна коса, наблюдаваща двойката с изражение, което Клара не можеше да разчете напълно, завист, тъга. Или може би просто меланхолия. Родриго пребледня, когато видя писмото. Клара веднага разбра, че той разпознава нещо, което тя не вижда. Коя е тази жена? Попита тя, сочейки към оградената фигура, някой, с когото се надявах никога повече да не се сблъсквам. Родриго смачка писмото силно. Тя е част от миналото, което се опитах да погреба. Тогава може би е време да го изровите. Клара взе снимката от ръцете му. Ако някой се опитва да се свърже с вас относно Елена, може би има важна информация. Може би може да ви даде завършека, който никога не сте имали. Или може би просто иска да създаде проблеми. Родриго прозвуча отбранително, но Клара усети скрития страх в гласа му.
Някои камъни е по-добре да не се обръщат, но Клара вече беше студентка по психология, разбираше за необработени травми и отворени рани, които никога не зарастваха правилно. И знаеше, че колкото и Родриго да се опитваше да я убеди в противното, Елена беше рана, която все още кървеше. Ще разберем кой е изпратил това, каза тя твърдо. Заедно, каквото и да е, ще се изправим пред него заедно. През следващите дни пристигнаха още писма. Всяко носеше фрагменти от информация. Специфични дати, места в Велико Търново, имена, които Родриго разпознаваше, но отказваше да обсъжда. И винаги едно и също подразбиращо се послание. В историята на Елена имаше повече, отколкото той беше разкрил. Клара започна собствено разследване, използваше часовете си по психология като извинение да прекарва време в градската обществена библиотека, където достъпваше стари вестникарски архиви. Откри, че изчезването на Елена е било местна новина месеци наред. Имаше интервюта с съседи, спекулации за възможни причини, теории, които варираха от разумни до абсурдни. Едно интервю особено привлече вниманието й. Беше с жена на име Кристина Ферерова, която се представяше за най-добра приятелка на Елена. Тя казваше, Елена не беше щастлива в брака си. Родриго Алмеида е добър мъж, но е и обсебен мъж. Той обичаше това имение повече, отколкото обичаше приятелката ми. Тя чувстваше, че се състезава с каменни стени за внимание. И в крайна сметка се отказа да се състезава. Клара занесе статията на Родриго. Познавате ли тази жена? Кристина Ферерова. Родриго погледна името и лицето му се затвори. Тя беше шаферката на Елена. Двете бяха неразделни преди сватбата. След това Елена се отдръпна от всички приятели. Каза, че иска да се съсредоточи върху нашия живот заедно. Той спря. Всъщност аз я помолих да се отдръпне. Мислех, че приятелките я влияят негативно. Че я карат да се съмнява в нашата връзка. Вие я изолирахте. Не беше така. Родриго звучеше отчаян да се оправдае. Просто исках време насаме с нея, исках да изградим живота си без външна намеса. Не осъзнавах, че правя точно това, което Кристина каза. Карам я да се състезава с мен. Правя я затворник. Трябва да говорим с нея. Клара беше твърда. Трябва да разберем какво знае. Защо изпраща тези писма сега след всички тези години? Отне седмица, докато Родриго най-накрая се съгласи, уговориха среща с Кристина в кафене в историческия център на Велико Търново. Когато жената пристигна, Клара видя елегантна фигура на около 40 години с посивели, но добре поддържани коси, очи, които носеха години на неизказани истории. Родриго Алмеида. Кристина седна безцеремонно. Мислех, че никога няма да се съгласиш да се срещнеш с мен. Не исках. Родриго беше прям. Но приятелката му, той посочи Клара, ме убеди, че е необходимо. Така че ето ни. Какво искаш, Кристина? Искам справедливост за приятелката си. Кристина не се поколеба. Не юридическа справедливост, емоционална справедливост. Искам най-накрая да признаеш ролята си в нейното изчезване. Я вече го признах. На себе си, на Клара, на всеки, който искаше да чуе. Родриго беше напрегнат. Бях лош съпруг, небрежен, контролиращ. Направих Елена нещастна и тя си тръгна заради това, но не беше само това. Не, Кристина се наведе напред. Елена не си тръгна само защото беше нещастна. Тя си тръгна, защото откри нещо. Нещо за теб, за семейството ти, за това проклето имение. Клара усети как сърцето й ускори. Какво откри тя? Кристина погледна между двамата, преценявайки. Елена намери писма, точно както ти намери, Клара. Знам и за теб, знам, че разследваш, знам, че си чела кореспонденция на жени, които са минали през имението. Тя отново се съсредоточи върху Родриго. Елена прочете всичко. Откри за връзките, които баща ти е имал със служителки. За това как майка ти е страдала мълчаливо. За това как моделът се повтаряше поколение след поколение и осъзна, че се превръща в поредната жертва на този модел. Това не е новост. Родриго прозвуча уморено. Вече знам всичко това, но не знаеш последната част. Кристина си пое дълбоко дъх. Елена откри, че е бременна и беше сигурна, че ако ти знаеш, ще използваш това, за да я задържиш още повече. Така че тя си тръгна, за да защити себе си. И за да защити детето. Настъпи пълна тишина. Клара почувства, сякаш земята се изплъзна под краката й. Родриго беше напълно неподвижен, лицето му беше маска на шок. Ти казваш, най-накрая успя да проговори, че имам дете, че Елена е била бременна, когато е заминала. Имаше дъщеря. Кристина поправи и сега имаше сълзи в очите й. Елена роди момиченце. Живее във вътрешността на България, в малък град близо до Пловдив. На 6 години е. Красива е. Има твоите очи, Родриго. И усмивката на Елена. Не, откъде знаеш? Клара намери гласа си. Как знаеш, че Елена е жива? Къде е тя? Бочина при раждането. Кристина изрече думите, които промениха всичко. Имаше усложнения. Тя беше сама, далеч от адекватни ресурси, опитвайки се да направи всичко скрито, за да не я намери Родриго. И тялото й не издържа. Тя ме накара да обещая, че ще се грижа за момиченцето.
че никога няма да казвам на Родриго, освен ако не е абсолютно необходимо. Но сега, виждайки, че ти се опитваш да възстановиш живота си, Клара, мисля, че е необходимо. Мисля, че Родриго заслужава да знае. И момиченцето заслужава да познава баща си. Родриго рязко стана, събаряйки стола. Това не може да е истина. Елена не може да си е отишла. Не по този начин. Без да ми даде шанс да направя по-добре. Без да ми позволи да опитам. Точно затова си тръгна. Кристина вече плачеше открито, защото те познаваше достатъчно добре, за да знае, че ще се опиташ да направиш по-добре, но в крайна сметка ще паднеш в същите модели. И тя не можеше да рискува това с дете. Не можеше да отгледа дъщеря в това имение, заобиколена от призраци и невъзможни очаквания. Клара хвана ръката на Родриго преди той да избяга. Остани. Трябва да чуем всичко. Той я погледна и Клара видя напълно разбит мъж. Цялото възстановяване, което бяха направили заедно, цялото изцеление, всичко сякаш се беше сринало в този момент и Клара се чудеше дали наистина ще имат сили да преодолеят още един такъв удар на съдбата или ще бъдат повлечени надолу от тежестта на всички тези неизказани истини, които най-накрая бяха излезли наяве. Глава 7, че Родриго най-накрая седна отново, но изглеждаше, че е остарял с 10 години за броени секунди. Клара държеше ръката му здраво на ръката си, мълчалива котва, докато Кристина продължаваше историята си. Кафенето около тях продължаваше с нормалното си движение. Хора се смееха, разговаряха, живееха обикновения си живот, без да подозират, че на тази маса един мъж преживяваше пълно преустройство на света си. Как се казва? Попита Родриго, гласът му дрезгав. Дъщеря ми. Как я е нарекла Елена? София. Кристина се усмихна през сълзите. София Елена. Тя има сивите очи на семейство Алмейда, но златната коса на майка си. Тя е умно, любопитно, пълно със живот дете. Обича да рисува точно като теб. Обича истории точно като Елена. Тя спря. Винаги пита за баща си. Казах, че е добър мъж, който не е могъл да присъства. Но никога не казах кой си. Къде е тя сега? Попита Клара нежна. Кой се грижи за нея? Аз съм. Кристина избърса сълзите си. Осинових я законно, след като Елена си тръгна. Това беше последното желание на приятелката ми. Да се грижа за София, сякаш е моя. И аз го правя. Но едно дете трябва да знае откъде е дошло. Трябва да знае цялата си история. И докато расте, въпросите стават по-трудни за отговаряне. Но не казахте, че е било необходимо да ми кажете сега. Родриго започваше да осъзнава. Защо сега? Защо след всички тези години? Защото София започна да има кошмари. Кристина преплете ръце на масата. Сънува голямо имение с тъмни коридори с руса жена, която плаче. Терапевтите казват, че е нормално, че децата имат живо въображение. Но аз знам какво е. Елена се опитва да комуникира чрез дъщеря си. Това е връзката, която тя има с теб, с това място, молейки да бъде призната. Ни това не е научно. Клара, използвайки познанията си по психология, се намеси нежно. Но разбирам символиката. София вероятно чувства, дори несъзнателно, че липсва част от нейната история и това се проявява чрез сънищата. Точно така? Кристина погледна Клара с благодарност. Изглежда, че разбираш. Ето защо мисля, че може би сега е правилният момент. Родриго вече не е сам. Има теб. Има някой, който може да му помогне да направи това. Правилно този път. Искам да я познавам. Родриго каза внезапно с решителност, която изненада дори него самия. Искам да познавам дъщеря си. Не за да я взема от теб, побърза да добави. Ти си нейна майка във всеки смисъл, който има значение. Но искам да бъда част от живота й. Ако тя иска, ако ти позволиш, Кристина кимна бавно. Това очаквах да чуя, но има условия. Тя погледна между Родриго и Клара. София не може да бъде изложена на средата, в която живееше Елена. Това имение с цялата си тежка история, с всички тези призраци, не е място за отглеждане на дете. Знам. Родриго стисна ръката на Клара. И не възнамерявам да я водя там. Поне още не, докато не съм сигурен, че съм превърнал това място в нещо различно. Нещо, което е за живота, а не за спомените. През дните, които последваха тази среща, Родриго претърпя трансформация. Откровението за София беше шок, но също така беше и призив. За първи път от години той имаше цел, която надхвърляше обсесиите му с миналото. Имаше дъщеря, дете, което носеше неговата кръв, неговите гени, неговата отговорност и той беше решен да бъде бащата, който никога не е да имал шанса да бъде. Клара го подкрепяше на всяка стъпка. Заедно те подготвиха една от стаите в имението за евентуални посещения на София. Боядисаха стените в меко жълто, купиха образователни играчки, напълниха лавица с детски книги. Родриго дори започна да рисува стенописи по стените.
Сцени от вълшебни гори и приказни замъци, връщайки въображението на Беатрис към живот чрез изкуство, предназначено за дъщеря му, но имаше и напрежение. Клара чувстваше, въпреки че Родриго не го изразяваше, че присъствието на София ще промени всичко между тях. Не непременно към по-лошо, но щеше да промени. И имаше моменти, в които Клара се улавяше да се чуди къде тя се вписва в това ново уравнение. Тя не беше майка на София, дори още не беше мъщеха. Беше просто приятелка на бащата. А ако София я отхвърли? А ако Кристина реши, че Клара не е подходящо влияние? А ако Родриго, изправен пред реалността да има дъщеря, реши, че вече няма място за нея в живота си? Родриго забеляза нейната несигурност една вечер. Бяха легнали в леглото, Клара необичайно мълчалива. «Какво мислиш?» попита той, привличайки я поблизо, че всичко се променя. Клара призна и ме е страх да не остана изоставена. Родриго се обърна, за да я погледне директно. «Страхуваш се, че София ще те замени? Че вече няма да имам нужда от теб, защото сега имам дъщеря? Не е това?» Клара се поколеба. «Или може би е малко от това? Не знам. Знам само, че позицията ми в живота ви изведнъж изглежда по-малко сигурна. По-малко дефинирана ли, Клара?» Родриго хвана лицето и с две ръце. «Ти не си заменима? Не си емоционална патерица, която използвам, докато не намеря нещо по-добро. Ти си човекът, който ми помогна да стана някой, способен да бъде баща. Без теб аз все още щях да съм затворен в този цикъл на обсесия и вина. София се нуждае от баща, а аз се нуждая от теб, за да бъда такъв баща, какъвто тя заслужава. А ако тя не ме хареса, тогава ще работим върху това. Заедно». Родриго целуна челото й. «Но съм сигурен, че ще те хареса». «Как да не те хареса? Ти си мила, търпелива, разбираш как функционират младите умове. Ще бъдеш невероятна с нея». Клара искаше да му повярва и в повечето случаи вярваше. Но имаше един малък глас в главата й, глас, който звучеше като майка й, като проповедниците от детството й шега, който казваше, че не заслужава това щастие, че се меси там, където не е мястото, че в крайна сметка всички ще разберат, че е измамница. Срещата с София беше насрочена за седмица по-късно. Кристина предложи обществен парк, неутрална територия, където момичето да се чувства комфортно. Клара прекара дни, подготвяйки се психически, четейки книги за това как да общува с деца, практикувайки въображаеми разговори. Родриго от своя страна беше видимо нервен, сменяше дрехите си 3 пъти преди да излезе, проверяваше многократно дали има подаръците, които беше купил за София, репетираше какво ще каже. Когато най-накрая пристигнаха в парка, Клара първо видя Кристина, седнала на пейка до детската площадка, а до нея малко момиченце с златни кадрици, облечено в светлосиня рокля, люлеещо крака, докато чакаше. Дори отдалеч Клара можеше да види сивите очи, перфектни копия на тези на Родриго. Родриго замръзна, когато я видя. «Тя е», прошепна той, и Клара чу суровата емоция в гласа му. «Дъщеря ми, тя е истинска». Клара хвана ръката му. «Хайде». Тя чака. Приближиха се бавно. София вдигна поглед, когато ги видя. Големите й очи изучаваха Родриго с любопитство. Кристина стана, правейки представянията. «София, скъпа, това е Родриго, а това е Клара. Те са специални приятели на мама Елена». «Мама Елена, която е на небето», каза София с премотата, присъща на децата. «Леля Крис казва, че тя ме обича отгорец и наистина те обича». Нини Родриго коленичи, за да се изравни с София. Гласът му беше прегракнал, но той се контролираше. «Майка ти беше много специален човек и тя те обичаше повече от всичко на света. Вие я познавахте ли?» «Познавах я». «Много добре», Родриго се усмихна и Клара видя сълзи да блестят в очите му. «И съм сигурен, че тя би била много щастлива да знае, че сега се запознавам с теб». София го изучава за момент, след което попита с простата логика на 6-годишно дете: «Вие имате същите очи като моите. Леля Крис винаги казва, че имам специални очи. Вие също ли имате специални очи?» «Имам». Родриго се засмя, смях мокър от непролети сълзи. «И знаеш ли защо имаме еднакви очи?» Той погледна Кристина, която кимна окуражително. «Защото сме семейство, София. Аз съм твоят баща». Настъпи пълна тишина. Клара почувства, сякаш земята се изплъзна под краката й. Родриго беше напълно неподвижен, лицето му беше маска на шок. «Ти казваш», най-накрая успя да проговори, «не че имам дете?» «Че Елена е била бременна, когато е заминала. Имаше дъщеря», Кристина поправи, и сега имаше сълзи в очите й. «Елена роди момиченце. Живее във вътрешността на България, в малък град близо до Пловдив. На 6 години е. Красива е. Има твоите очи, Родриго. И усмивката на Елена. Не, откъде знаеш?» Клара намери гласа си. «Как знаеш, че Елена е жива? Къде е тя?» «Почина при раждането». Кристина изрече думите, които промениха всичко. Имаше усложнения. Тя беше сама, далеч от адекватни ресурси, опитвайки се да направи всичко скрито, за да не я намери Родриго. И тялото й не издържа. Тя ме накара да обещая, че ще се грижа за момиченцето, че никога няма да казвам на Родриго, освен ако не е абсолютно необходимо.
Но сега, виждайки, че ти се опитваш да възстановиш живота си, Клара, мисля, че е необходимо. Мисля, че Родриго заслужава да знае и момиченцето заслужава да познава баща си. Родриго рязко стана, събаряйки стола. Това не може да е истина. Елена не може да си е отишла. Не по този начин. Без да ми даде шанс да направя по-добре. Без да ми позволи да опитам. Точно за това си тръгна? Кристина вече плачеше открито, защото те познаваше достатъчно добре, за да знае, че ще се опиташ да направиш по-добре, но в крайна сметка ще паднеш в същите модели. И тя не можеше да рискува това с дете. Не можеше да отгледа дъщеря в това имение, заобиколена от призраци и невъзможни очаквания. Клара хвана ръката на Родриго преди той да избяга. Остани, трябва да чуем всичко. Той я погледна и Клара видя напълно разбит мъж. Цялото възстановяване, което бяха направили заедно, цялото изцеление, всичко сякаш се беше сринало в този момент и Клара се чудеше дали наистина ще имат сили да преодолеят още един такъв удар на съдбата или ще бъдат повлечени надолу от тежестта на всички тези неизказани истини, които най-накрая бяха излезли наяве. Когато най-накрая се разделиха, София избърса сълзите от лицето на Родриго с малките си ръчички. „Не плаче, татко. Аз съм тук сега." И леля Крис казва, че когато сме тъжни, трябва да мислим за щастливи неща. Така че мисли за щастливи неща. Родриго се засмя през сълзите. Мисля си за теб и това ме прави много щастлив." Те прекараха целия следобед в парка. София показа на Родриго как може да се люлее много високо на люлката. Научи Клара на песен, която беше научила в училище. Разказа истории за приятелите си, за учителката си, за съседската котка, която винаги бягаше. Тя беше нормално, здраво, щастливо дете, благодарение на грижите на Кристина. И постепенно Клара видя как Родриго се отпуска, позволявайки си просто да бъде баща без тежестта на всички очаквания, които сам си беше изградил. Когато вече се стъмваше, дойде време да си тръгват. София отново прегърна Родриго, след което за изненада на Клара прегърна и нея. „Ще дойдеш ли на гости с татко следващия път?" попита тя. „Ако искаш да дойда." „Искам." София се усмихна. „Ти си готина, а татко е по-щастлив, когато си наблизо. Мога да го видя в очите му." Клара погледна Родриго, който разговаряше с Кристина на няколко метра напред. София беше права. В очите му имаше светлина, която не съществуваше, когато беше сам, и Клара осъзна, че както София се нуждаеше от Родриго, така и Родриго се нуждаеше от Клара. Те бяха едно цяло непълно, когато бяха разделени по-силни заедно. Навръщане към имението онази нощ Родриго мълчеше, но това беше съзерцателно мълчание, а не тревожно. Клара го остави с мислите му, докато той най-накрая проговори. „Имам дъщеря", каза той, сякаш все още осъзнаваше. „Невероятна, умна, перфектна дъщеря. И Елена я отгледа сама, без моя помощ, и все пак свърши по-добра работа, отколкото аз някога бих могъл да направя тогава. Но сега можете да бъдете част от живота й." Клара хвана ръката му. „Можете да бъдете бащата, който тя заслужава. И Кристина също. Вие тримата можете да отгледате София заедно, да й дадете любовта и стабилността, от които се нуждае. А ти," Родриго я погледна, „ти също си част от това. Ти, Клара, си от съществено значение. Не само за мен, но и за София. Тя трябва да види, че семействата могат да бъдат изградени по различни начини. Че любовта не е ограничена от биологията или социалните конвенции. Искам да бъда част." Клара призна. „Но също така ме е страх. Страх ме е, че няма да съм достатъчно добра. Страх ме е да не се проваля с нея по начина, по който възрастните се провалиха с мен, когато бях дете. Тогава ще се проваляме заедно. И ще се учим заедно, и ще растем заедно." Родриго целуна ръката й. „Не съществува съвършенство, Клара. Съществува само присъствие. И ти повече от всеки, когото познавам, знаеш как да присъстваш." Когато пристигнаха в имението онази нощ, всичко изглеждаше различно. Сенките вече не бяха заплашителни. Коридорите не отекваха с призраци. Дори статуите в градината изглеждаха по-малко меланхолични под лунната светлина. Имението се трансформираше не само физически с ремонтите, но и енергийно. Превръщаше се от мавзолей на болезнени спомени в дом. Място, където едно неконвенционално, но дълбоко свързано семейство можеше да изгради бъдещето си. И за първи път, откакто беше влязла там преди месеци, Клара почувства, че наистина принадлежи. Не като посетител, не като служител, дори не просто като приятелка, а като фундаментална част от нещо по-голямо. Като някой, който най-накрая е намерил своето място в света.